На 1 март 1941 година, 13:30 часа, България влиза в тристранният пакт на фашистска Германия, Италия и Япония. До средата на април 1941 година Гърция и Югославия са окупирани, а български войски според договорката с Германия влизат в Беломорска Тракия и Македония. Борис III е наричан царят обединител. В страната няма недоволни и изглежда, че една близо 60 годишна мечта вече е осъществена. Осъществена, но само привидно. Защото Македония е дадена като наш протекторат, но с решаващата дума за управлението и на Германия. На всичко отгоре, ако се погледне картата на Третия рейх, на нея не се виждат нито България, нито Македония, нито Гърция, нито Югославия. Всичко е само рейх. Малцината трезвомислещи наши политици и истински родолюбци изразяват своето несъгласие и някои започват борба срещу установеното положение. Много често се говори, че България е била принудена да влезе в тристранният пакт по простата причина, че ние не можем да спрем германците и ако ги оставим просто да минат през нас, те ще ни третират като окупирана страна, а това ще е още по-лошо, отколкото ако сме в съюз с тях. Това казва Богдан Филов на Царя. Рядко обаче се споменава, че и за съюза си с тях ние сме си плащали и в крайна сметка сме платили твърде скъпо. Същият Богдан Филов пише в дневника си на 27 февруари 1944 година. Исканията на суми за издръжка на германските войски в България постоянно се увеличават. За последното 3-месечие те възлизат на 900 милиона, което за година би дало 3 милиарда и 600 милиона. А колко ли милиарда е дала тогава България за времето на цялата окупация? Злото не идва само. На 14 ноември около 200 английски летящи крепости изсипаха хиляди бомби над София. След 10 дни американски бомбардировачи направиха същото. С 2 години закъснение Англия и Америка сетиха за отговорят на обявената им с акламация и ура символична война. Обаче, както пише остроумно в учебниците по история, бомбите, които хвърляха над София, не бяха никак символични. Споменават, че и Чърчил бил казал, че София трябва да бъде изравнена с земята и в развалините й трябва да се засеят картофи. Работата е, че света призна Вапцаров, без да се плащат в долари, нали, неговите преводи. Хората си го избраха сами, защото той на всеки, във всяка страна действа както действа България, тъй като засяга общо човешки проблеми, общо човешки трепети на сърцето. Напоследък често се чуват гласове, че Вапцаров е трябвало да си остане в поезията, а не е трябвало да се включва в антифашистката борба. Тази борба обаче се вдъхновява от най-хуманни цели. Най-хуманните поне до момента, до които е достигнал човешкият разум. А тези идеи запленяват младеж Вапцаров и стават негово верило и в поезията, и в живота му. Хората да живеят без угнетители, да се радват на труда си и да се обичат като брати. Някои защитници на Вапцаров великомъдрено търсят причини за участието му в борбата, криещи се в неговия характер на човек наивен и лесно подвеждащ се, добродушен и склонен да се подчинява. Та могъл ли е певец на бялата огнено-метежна пролет
Та могъл ли е поетът, разговарял с епохата, препускаща стремглаво във военното време и буквално беседвал с историята, която е натрупала томове през вековете, да изповядва саможертвеност в поезията си, а в живота да постъпи като страхливец. Още в Годеч, където е въдворен принудително през лято на 1941 година, Вапцаров написва стихотворението "Не сега не е за поезия", след като научава за нападението на Хитлер над Съветския съюз. Той отдавна определил своето място в живота и изповядал, че напразно няма да се даде. И толкова логично идва решението му да постъпи като гражданин, отговорен за родината си и света, а след победата да реди римите със звънкия смях. Ако остане след погромите, разбира се. След 1989 година криворазбраната демокрация подложи на преоценка не само поезията и личността на Вапцаров, но и на други революционни поети, оказали се неудобни със своя бунтарски дух срещу неправдата и социалното неравенство. Намериха се литератори с конюнктурни подбуди, които анализират тенденциозно и самоцелно само естетическите достижения на Вапцаровия талант в ранните, пък и в по-късните лирични творби. При такъв подбор не се налага да обясняват идейната връзка на тези произведения с живота и събитията, които са напоили епохата с кръвта на хиляди убити. За тях сякаш вече са неизвестни неговите стихотворения, които се разуличава разкапания зъл живот в тогавашното общество. Все пак в който е преминал и краткият му 33 годишен живот. Намират се държавни чиновници с дребни души в системата на образованието, които включват в учебниците само обезвредена от социален и революционен патос поезия от Вапцаров. Официалните манипулатори се страхуват от натрапващото се логично сравнение с днешния ден, когато отново хлябът не стига, когато хиляди безработни стоят пред затворени врати. Бунтовните и социалните стихове на Вапцаров и днес са нужни, защото вдъхват вяра, че може и трябва да се изгради един живот желан и нужен за всички. Средствата за реализацията на тази мечта ще подскаже времето, но Вапцаров ще участва с поезията си с непрестанния общочовешки устрем към добро, мъдрост и красота. И не е ли все пак гордо за малка България, че е родила велик поет като Никола Вапцаров? Със своя талант, който вълнува и тревожи сърцата и умовете, той е сред най-известните и обичани поети в европейската и световната съвременна литература. Колко народи имат поет като Вапцаров, който окован във вериги след произнесена смъртна присъда, часове преди да бъде разстрелян, да напише: "Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото те обичахме." Историята изпълни предсмъртното желание на Вапцаров да разкаже на бъдещите хора, че той и другарите му честно са се борили. И са чудни на тези, и са мая на тези, които се опитаха да помрачат неговата поетическа слава и неговото гражданско поведение. Това са мародери, които му ровиха костите, ровиха се в детайлите на неговия физически образ и така нататък, за да могат да го оклеветят, да помрачат от това огромно влияние, което има той особено върху нашата младеж. Вапцаров е интерниран в село Годеч на 3 юни 1941 година. Селото вече е част от Царибродската околия. Още със слизането си от автобуса е посрещнат враждебно от полицейския началник. Ето го. Висок, суховат, с издължено лице. Годеч се въдворява опасен за властта човек. Полицейският началник пише: "Въдвореното лице Никола Йонков Вапцаров поставих под строг полицейски надзор. Подписва се по 3 пъти на ден, проверява му се всичката кореспонденция, проста и препоръчана, а телефонните разговори забраних. Настаняват го в къща, която се намира в непосредствена близост до сградата на читалището. Това е квартирата, която полицията му осигурява. За наема и препитанието обаче Вапцаров трябва да се погрижи сам. Стаята е повече от скромна.
дървен одър, покрит със слама, до него дървена паянтова маса, стол и на стената закачалка. За сметка на това навън е пролет, прозорецът му гледа към зелена градина, има електричество, а наблизо има и читалище. От него зависи как ще използва 3 месеца. Това е началото на един толкова плодотворен творчески период. Плодотворен, но тъжен. Трябва да пише, трябва много да пише, за да не усеща как минават дните и нощите в това тревожно време. Червеният бележник пише заглавието «Трансформатори». Нахвърля думи и съчетания, после ги зачерква, търси форма, но не я намира. Фразата «не» сега не е за поезия, идва от само себе си. Съвестта му се бунтува, защото загиват милиони хора. Войници, старци, жени, деца. Така е, защото големите поети никога не са били само поети. От Явора помни житейското прозрение. Какво е поезия без дела? И все пак бележника нахвърля 12 заглавия, които трябва да довърши. Майка, кино, Ботев, история, пролет. И пак главата му излиза фразата «Не, сега не е за поезия». Повтаря го шепнешком, звучи му искрено, тогава отваря червения бележник и го написва на един дъх. Под последната строфа слага датата. 5 юли 1941 година. Полицията продължава да го притиска. Вече му е забранено да се разхожда свободно. На 21 юни при него пристига Бойка. Носи му новината, че вестник литературен критик е спрян. Сутринта влизат заедно в участък. В излизане чуват немски военни маршове по високоговорителите. Датата е 22 юни 1941 година. Хитлеристка Германия нападнала СССР. Идват еднообразни дни над бележници и тетрадки. Такъв ден пред участъка го причаква човек с омаслени дочени дрехи. Моли го да му помогне, за да регулира вършачката, че тя да изразходва по-малко зърно. Вапцаров охотно се съгласява. Докато вървят към работилницата, майсторът си казва името. Бай Пейчо Милушев. Работят цяла седмица, купища снопи и слама задръстват улиците на Годеч. Вършачката работи ден и нощ безотказно. И всички забелязват, че прахосва по-малко зърно. След като свършва вършитбата, чука камъни на шосето Годеч-Губеш с надница. В началото на септември се заминава от Годеч. След 1 година, такова горещо лято, жителите на Годеч ще узнаят, че интернираното хубаво и работно момче е разстреляно. Полицейският началник самодоволно ще се похвали пред подчинените си за поверителното писмо, изпратено от него лично до Гешев, което го уведомява още на 5 септември, че в София се завръща опасен човек и следва да бъде строго следен. След още няколко години читалището Напредък ще се преименува Никола Вапцаров, а раздавателният картон, с който Вапцаров е получавал книги, ще стане музеен експонат заедно с грапавата дървена маса, на която е писал: «Не, сега не е за поезия». В ръцете си държа една култова реликва. Това е червения бележник на Никола Вапцаров, един от последните му, може би предпоследния бележник, в който той е записал в един прекрасен пролетен ден, последния ден на месец май, стихотворението «Пролет». Малко хора знаят, че Вапцаров има 3 пролети в своето творчество. И това е пролет, отвънка ухаена люляк, отвънка е синьо небе. И точно в този уханен пролетен ден, докато той чете новонаписаната си творба на своята съпруга Бойка Вапцаров, се звъни на външната врата и Вапцаров е арестуван. Арестуван е заради участието си в Соболевата акция в края на 40-та година в Банско. 5 месеца по-късно идват полицаите и той в бързината, той винаги е носил в джобовете си някои от своите мънички бележници, успял е да вземе този червен бележник и на 5 юли, вече когато е интерниран за 3 месеца в Годеч, той записва
това най-драматично, едно от най-драматичните стихотворения в своята поезия. Не сега не е за поезия, в което провижда как мастилото се превръща в кръв, което е едно пророчество за собствената му скорошна гибел, само след година. И това, което ние, литературните историци и вапцароведите, дори не са забелязали, че стихотворението носи същата дата, 5 юли, когато в съда е призован Светослав Минков, големия Светослав Минков, за да даде своите показания за Никола Вапцаров. И той е толкова убедителен в своята защита, пледирайки, че става дума за един голям български автор, че Никола Вапцаров е напълно оправдан в този пръв процес. И колко е парадоксално, Светослав Минков години по-късно се самообвинявал заради своята толкова красива, достойна, колегиална и творческа защита на Вапцаров, защото е допускал, че ако тя не е била толкова категорична, Вапцаров може би е щял да получи някаква присъда или поне интернирането му да бъде продължено, и тогава той не би се включил в тази военна комисия и не би се стигнал до втория процес, в който той по закона за защита на държавата е осъден на смърт. Друг парадокс, който искам да изтъкна днес, че според мен, като човек, който чете внимателно и безпристрастно поезията на Вапцаров, все още се вгневявам от това, че има хора, хейтери ги наричам, които днес би трябвало да бъдат убеждавани в смисъла и качествата и посланията на Вапцаровата поезия със същите думи, с които някога Светослав Минков в една съвсем друга действителност го е защитил пред царския съд. Светослав Минков в своето показание казва така: произведенията на подсъдимия нямат временен ефект и не са набързо написани с цел за постигане някакъв политически ефект, а напротив, те се отличават с топло чувство, с психологическа дълбочина и искрена патриотичност. Нека вземем пример от това мислене на Светослав Минков за неговия събрат по перо и четем Никола Вапцаров като един световен поет, а не се опитваме да го вместим в прокрустовото ложе на идеологическите тесногради и понякога дори фанатични прочити. Намират се изследователи, които четат и тълкуват известния протокол за разпит на Вапцаров в дирекцията на полицията, както дяволът чете и тълкува Евангелието. Едни го упрекват, че не се е държал пред палачите като човек от желязо, други снизходително разсъждават, че в много страници с показания Вапцаров е виждал възможност да се отърве от следващи разпити и инквизиции. Обикновено всеки подложен на разпит арестант, уличен в противодържавна дейност, отрича всичко неизвестно на полицията, разграничава се от приятелства и партийна принадлежност, за да получи по-малка присъда или да бъде оправдан. Да, ама Вапцаров прави точно обратното. Описва с най-малки подробности своята нелегална работа в цяла тетрадка, която напомня по стил и образност интригуваща повест. Той вече знае до какво се добрава полицията. Знае, че е бил следен от тайни агенти от началото на септември до фаталната Третомартенска нощ през 1942 година, когато го арестуват. Разпитване многократно, с йезуитски методи за натиск над психиката му и със средствата на физическата инквизиция. Тогава той ясно съзнава своята обреченост. Знае, че съдът ще го осъди на смърт. Сега да хленчи ли? Не. И взима най-трудното и най-достойното човешко решение. Да поеме цялата вина върху себе си, без да се признава за виновен, защото негов съдник е собствената му съвест. Без да се разкаива за участието си в борбата, защото в нея е защитил своя идеал и своите песни. Пише показанията си с няколко дни с прекъсвания, спира се на всеки ред и дума, преценява кои негови помощници са известни на полицията и какво знае тя за тях. Кои са в дирекцията, кои са отвън.
Ако бихме могли да се вживеем в безизходното положение на Вапцаров, в разтързаната му душа от самоукор и безпощадно чувство на виновност пред пострадалите заради него, бихме разбрали дълбокия трагичен замисъл на изпадналия безизходица борец, който се отдал без остатък на борбата. Пред него е тетрадката с белите листове, но той не пише стихове. Обреченият на смърт сега изпитва неутолимо желание да разкаже за себе си сам. Нека се знае извършеното от него като войник на съпротивата. Нека утре, когато него го няма, хората да узнаят чрез тази полицейска тетрадка, че той по собствена воля се е врекал да се бори срещу немските окупатори и техните български помощници. За творчеството на Вапцаров са казани много противоречиви неща и ще се говорят много противоречиви неща, но едно говори за силата на въпросното творчество. То преживя 2 или 3 труса. По-нататъчни удари върху личността на Вапцаров са кощунствени. Много от хората желаят да свалят на свое равнище героите. Много от хората злословят за Левски, за Ботев, за Вапцаров. За 3-ти път разстреляха Вапцаров в една едноименна книга. Не стана. Устоя. Дали поезията на Вапцаров някак си би била разбираема за днешните хора, това е трудно да се каже, защото всички сме свидетели на една криза въобще на сериозната култура, на отношението към сериозната култура, но всеки, който разбира се по някакъв начин се заслуша, се взре в текстовете на Вапцаров, не може да не бъде увлечен от тази поезия. Предлагам да спрат ровенията в архиви, в бумаги, в куфарите на Вапцаров. Това е унизително за една култура. Спрете го. Стига вече. От това Вапцаровата поезия няма да стане по-лоша. Той си отива от този свят, изричайки в своето предсмъртно, като последна окончателна дума на своето творчество, думата "обичахме". Това е уникално дори в световната култура, когато си осъден на смърт и си отиваш в Христовата възраст, в зенита на своя талант, създал шедьоври като "История", и в същото време да запазиш обичта в своето сърце и двете ти последни творби да бъдат едната посветена на любимата жена, а другата на народа. Вътре в творчеството му няма гордост от това, че твори, каквато често има изразена от други поети. Много е скромно това нещо. И за цялата скромност то мина през бурите. Но в бурите ще бъдем пак с тебе, поете наш, защото те почитаме. Очевидно е, че всеки български литературовед, литературен критик, който иска да остави някакво име, някаква следа в националната култура, се опитва и ще се опитва да пише за Вапцаров. Да се противиш на пълната си природна откровенност, за да бъдеш конспиратор. Да си убеден противник на насилието, но да го приемеш като възможно действие, защото човешките ценности са в опасност. Да мечтаеш да подредиш много свои томчета на лавиците, а трусовете на историята да нарежат върху празния лист. Не. Сега не е за поезия. И да искаш, не може и изпя. Вапцаров не е случайност. Вапцаров е плод на 7 века. Неговите стихове днеска звучат като че ли са писани вчера. И като те хване за гуща ти държи и не те пуща. Това е поезия, която не умира, която не увяхва.
Това е поезия като на Ботев, като на Вазов и бих казал в някои отношение по-съвременна и по-силна. Недоумявам как някои наши такива литературни хлебарки всъщност, нали, се усмелиха да го пипат. Се усмелиха да посегнат върху него и върху неговия блясък и върху неговата слава. Вапцаров, каквото и да говорим, надживя. С творчеството си надживя. За живота му ще се говорят, ще се правят клюки, правиха се вече, ще се вае неговия образ, ако това е удобно на идеологията, ще се руши неговия образ, ако това е удобно на новата идеология. Това са недостойни неща. Българската интелигенция, надявам се, ще остане чужда на тези опити да се унижи Вапцаров като човек. Като поет вече стана ясно, че не може. Много просто било да решиш, че си готов да умреш на 32 години. И не защото си луда глава или фанатик, не защото мечтаеш да пропъдиш някого от богатата му трапеза, за да седнеш ти в нея, не защото си лумпен и ти е все едно как ще се преселиш в отвъдното, а защото си отговорен за човеците, защото знаеш, че те са слаби и някой трябва да им помогне да оживеят и живеят.